Да дойде да ми каже, ще му сложа да иде. Ама не да взима цялата тава. Като светкавица, фил, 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 фил. Градът гори, с коя си ти, ленайля, ленайля, ленайля. Пусат на София, идваме сега. Бяла роза с русата ще закича в косата, да посрещна зората. Бързо слънце да изгрее, да залезе, че да и да. Направо ми е цак-цак, раки так-так. Руди в стомаха имам чак-чак-чак. Любов. Това е Лола, крава еспаньола. Маха с опашка, като кажеш Ола. Това е Лола, крава еспаньола. Клати моцона, като каже му. Тежко ми е на душата, Васко. Тежко се живее тук, братко. Така ми иде да зарежа всичко. Вкъщи у дома да се прибера. Дойчланд, Белгия, Париж. Стига вече, че се изморих. В махалата да се завъртя, да си видя цялата рода. Иване, стига си бягал момченце в коридора. Ей, ще си изпотиш целия. Не стига, че си болен. Нямам пари за лекарства. Сядай тук веднага. Да не те ушамаря набързо. Бе, какво се случва с този доктор? Доктор Георгиева винаги ни приема. А вие с доктор Георгиева ли чакате? Той и аз преди до вас дойдох, да? Преди вас. Пише на тайна халитет. Преди вас, да? Иван, ела тук да те запаша. Ела тука. Айди, обувай се по-бързо. Значи... Здрасти. Айди, доктор Георгиева ни вика. Ние сме преди вас, да, ние. Дойдохме в 9 часа, чакаме, имаме запазен час. Стига, сте ми се правили. Айди, да не те вкарам в болницата сега набързо. Здрасти, доктор Георгиева. Как сте? Болничък е, да, болничък е. Билети и карти за проверка. Къде ти билета, бе? Ето как така нямаш? Аз да не съм ви казал да ви вадя постоянно билети на вас. Ето карта с джунджурия. Билет се взема предварително. Разгрезени, мързеливи да чурлига. По моето време ги нямаш такива. И джини 50 ми дай. Айджи. И друг път с билет, да не те изхвърля. Билети и карти за проверка. Добре утро, ученици. Сядайте, проверявам по имена и започвам да преподавам. Кой дошъл. Така, Анастасия тук ли е? Естествено пак е няма. Венцислава. Първи час половината клас го няма. Гергана. Няма да повтарям като папагал. Изправи се, още ми спиш. Емили къде е? Как ми се къснява? Жасмина тук ли е? Жасмина. Зара Петкова. Как да не си Зара Петкова? Ква си? Няма да научиш на български, да аз съм учител с 30 години стаж, да ти какво си? На китарата, Васко жабата, той ще свири, драги гости, само за вас. На китарата, Васко жабата, той ще свири, драги гости, само за вас. Чуете мелодии, хора, народни песни, цигански ключет. Известни сме, че сме много красиви. Не вярваш ли, ела и погледни ни. Измислили сме киселото мляко. Много е. Няма на света хора като тия. Яко весела, яко дъндалия. Пълна свобода, даже свободия. Welcome to Bulgaria. На Балканите народа най-добрия. Без пари живее като паралия. Страшна газария. Welcome to... Аз съм
българин в Англия. Разбира се, че първата ми работа беше да бера ягоди на полето. Аз съм българин в Англия. Разбира се, че всичките им приятели смятат, че имам много пари, защото живея тук. Аз съм българин в Англия. Разбира се, че като чуя някъде българска реч, веднага заговарям хората, все едно ги познавам от цял живот. Аз съм българин в Англия. Разбира се, че винаги си купувам ефтини дрехи от Primark. Аз съм българин в Англия. Разбира се, че винаги си търся магазин с български стоки, за да си купя подправки, кори за баница или лютеница. Аз съм българин в Англия. Разбира се, че като се прибера в България, първата ми работа е да отида на зъболекар. Защото тук е скъпо. Забравих най-важното. Аз съм българин в Англия. Винаги празнувам Нова година 2 пъти, защото тук сме с 2 часа назад. Ти си опасна, прекрасна, като мафиотка си ми ти с тези очи. Как ми взе душата, апарата, но моля те спри да ми стани жената, хвана ме почти. Обича си лошия, лудия, първия, последния. Тате, може ли песничка за лека нощ? Естествено, че може би, мой момче. Baby, шаката тайдом, шак, тайдом, шак, тайдом, шак. Айде, Гоша, я кажи. Чичо. Чувствам се силен, здрав, як стабилен, ти си лабилен. Мария, аз ти казвам, ти дете не е моето! Excuse me, do you speak English? Ко каза, че не те разбрах, бе? I'm a street photographer. I really like your style. Не те разбирам какво ми приказваш, бе, моето момче. Photo. Can I take a photo? О, фото ли, бе? На мен, виж па каква съм дърта и стара изтъркана чанта, бе. Добре. Хайде напиши от цялото ми тяло, друг да не ти пътвърса ми цяло. Лоши прави ме, аз ще понеса греха, ако не своето име. Хайде напиши го дяло да ме вземе, после вземи ме, искам само теб. Не знам отговор на този въпрос. За какво само мене питате? Има 20 човека в тая стая. Какво контролно, бе? Как контролно? Аз не съм учил. Гошо, що не ми каза, че имаме контролно, бе? Някои хора се опитваме да пишем. Леле, каква тъмница се задава! Ужас, как ще запръщи един дъжд сега! Бушоните ми ще изгърмят! Георги, изключвай телевизора бързо! Всичко да изключиш! Бързи! Как се изключва той, бе? Георги, ела ми помогни, бе! Майко мила! Всичко трябва да се изключва! Всичко да се изключи от къща! Всичко! Сега може да трещи и да вали колкото си иска. Всичко е изключено от щепселите. Пералнята, бе! Георги, изключи ли пералнята, бе? Ужас ще ми замини пералнята край. Ей, значи ще го убия, но и малкото хулиганче само да се прибере. Колко часа стана? Няма аз да стоя цяла вечер будна заради него. Къде си, бе? Сине майчин, аз няма цяла вечер да стоя да будувам да те чакам да ми се прибереш от улиците. Къде ми скитосваш? Къде, бе? Не те виждам никакъв. Цял ден те няма. Цял ден. До 5 минути да си се прибрал, иначе не отговарям. Разбра ли, момченце? Ще ходиш при баба си и дядо си, май ми се струва. Утре съм на работа. Няма да те чакам цяла вечер тя. Да си се прибрал до 5 минути, иначе не знам. Заключвам вратата и не ме интересува. Айде. Цяла вечер ще ми скитосва. Къща си няма. Да не чувам, не чувам само търтък, мамо, търтък, не чувам само търтък, мамо. Айде, Гоша, я кажи. Тата. Да. Штибири-дап, дап, yes, штибири-дип, штибири-дап, Мария, какво е това има? yes. Георги, прибрах се! Бе, Георги, къде си, бе, момченце? Това диване, бе. Ей, значи... Къде си, бе, Георги? Ей, само ако пак ми правиш някой поразия. Бе, какъв е този шум, бе? Пак ли има мишки? Бу! Бе, Георги! Мамо, плаших ли те? Изкара ми ангелите, бе! Казах ти без такива американски простоти, бе! И аз исках да празнувам Хелоуин. Хелоуин, Мелоуин. Бе, момченце, ти какво си се маскирал, бе?
Като какво? Като най-страшното чудовище. Като чудовище ли? Че кое е това чудовище? Като тебе, бе, мамо! Моля! Сега ще дам едно чудовище!